Здравейте! Аз съм Йорданка, собственик на интериорно студио Специфика и днес ще ви разкажа как да имате идеалната кухня. Изберете аранжировка: едноредна, Г-образна, П-образна, успоредна, островна, в зависимост от помещението, с правилно разположение на триъгълника, зоната на най-интензивно движение между основните уреди, осигурява рационален и спестяващ сили и време работен процес. Важи за всички кухни, големи и малки. Стил: класически, неокласически, съвременен, индустриал и така нататък, съответстващ на останалата част от интериора. Цвят: синхронен или контрастен, отново съобразен с интериора на жилището. Материали: тук разнообразието е огромно. Детайлите: онези малки елементи, които правят кухнята неповторима. Уреди: за ултрамодерна кухня можете да включите последно поколение електроуреди с изкуствен интелект, невидими индукционни котлони или направо роботизирана кухня. И последното, най-важно, определете бюджет. Това бяха моите съвети за вашата идеална кухня. Чао от мен Йорданка от студио Специфика и до следващия път!